Уважаеми зрители, нашето предаване Студио 18 в събота продължава. Сега с политическия анализатор Борис Вардев ще си говорим за същината на политиката, за това какво трябва да означава политиката и как трябва да се приема от обществото. Добър вечер, господин Вардев. Добър вечер. За съжаление, изминалата седмица стана емблема на нещо, което всъщност със сигурност е далеч от политиката. Истината е, че ние с вас се разбрахме за този разговор преди да излезнат въпросните снимки с премиера и така нататък, ако разбира се, снимки. Но си говорихме, че точно това не бива да е водещо. Защо обаче, ето, на прага сме, да кажем, на еврозоната, въпреки че аз съм един от защитниците на еврото, знам, че има много противници. Защо сега точно не водим дискусия, дебати за или против еврото, какви са ползите, как трябва да подходи народа, ми занимаваме с едни снимки, с едни клюки, с едни интриги. Да, всъщност това е въпросът на въпросите. Това е въпросът на въпросите и аз, за съжаление, се отказах един ясновидец с това, което записах тогава, заради което си говорихме, пътувайки от морето, че всъщност ние винаги наблягаме на второстепенните неща, на скандалите, а главните неща остават на заден план в България. Това е проблем, който не е от днеска. Това е не от днеска. Ние българите като цяло и в политиката, и хората, нормалните граждани, ние се плашим от неща, които не са чак толкова за страх, а неща, които са наистина важни за нашето съществуване, по някакъв начин остават в периферията. Не влагаме усилия, за да ги разрешаваме. Това, което вашия въпрос е всъщност много добър. Ето, имаме проблем свързан с еврозоната. Имаме, така се каже, идваща някаква финансова нестабилност. Всички чуждестранни медии го говорят, анализатори, институти предупреждават, че ние трябва да сме готови. Трябва да сме готови, защото има възможност до година да има по някакъв начин отклик на това, което се е случило тази година заради коронавируса, заради спирането на предприятията и така нататък. Значи, това са огромни и много важни въпроси, защото те ще надвиснат над българската икономика като дамоклиев меч. Но не, ние се занимаваме с скандали, битовизми, креватни истории и така нататък. Това, между другото, е много тъжно. Много тъжно и е симптоматично за нивото на българската политика. За нивото, до която е достигнала българската политика. За съжаление, аз от 20 години следя процесите реално вътре в нея, т.е. имам приятели или съм участвал и може би от самото начало следя и самата политика, не самото развитие след 89-та година, съм ходил и по митингите и така нататък. По-голямо дъно според мен е на политическото говорене и участие не е имало. Кой носи най-голямата вина за тези процеси? От една страна обществото, медиите или самите политици? Вината е комплексна. Просто маргинализацията на българския политически живот носи всъщност основната вина. Ние, ако слушаме десните, тези, които 2001 година, връщам се там, защото там е разковничето. Един вид говорят, че са загубили изборите от Симеон и оттам е тръгнал разпада на политическата система един вид. Нали? Защото тогава имаше чудесна политическа система. Всичко беше наред. Да. И Костов водеше България към чудесен плурализъм и към отворена политическа система, което, разбира се, не е така. Министър-председател е известен с прозвището командир. Абсолютно. Министър-председател е известен с прозвището командира. Аз ще ви разкажа една кратка история и се върна на въпроса ви. Аз по принцип тази година правя 20 години, от когато взех решение реално се занимавам с политика в България, т.е. да вляза в процесите. И една моя приятелка видя, че се интересувам живо от обществения живот и ми каза, абе искаш, имам приятел, който е председател на младежката организация на СДС в Красно село, да те запозная да влезеш в политиката. Аз, тъй като съм десни разбиране, десно центриса по-скоро. И аз казах, да, разбира се. И отидах в организацията Красно село, на хъсън, да оправяме България, нали, настъпва, виждаше се, че БСБ набира сила, по някакъв начин да ги спираме и така, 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 така. И какво заварих? Една демотивирана структура, верно голяма, скрадо са една от големите им структури, демотивирана. Аз отивам там, чакам да се говори как ще лепим плакати, как ще правим избори, те си говорят какви проекти има в общината. Как да кандидатстват? Е, такива неща. Аз бях фрапиран. И
Окей, това го оставих на страна. Викам, те хората си имат някакви история, нали, отпреди това и по някакъв начин си говорят, да, навлезнали са в политиката. Аз сега първо идвам, нали, не знам. И отивам там и викам, бе, така и така, трябва да събереме нещо да ми кажете какво да правя. Нали, аз, дали... Не, сега излиза, клуба излиза в отпуска до януари месец, не знам си кой. Как викам, до януари, то изборите са март. Не, всичко е точно, няма проблеми. Седнаха там, събрах се, почнаха да си говорят как командира ги спъвал, не им взимам на предвид идеите и така. 50 човека ги гледам абсолютно демотивирани. И ако това го екстраполираме, мисля по някакъв начин за страната, тази организация е вървяла, както всичките организации след това. Аз видях това нещо и в НДСВ, видя се и в други политически всички партии. Организации, всички партии. Си върват по този път, затова всъщност, нали, в предварителния разговор ти го споменах. Те просто следват някакъв път, който не знам кой го е начертал. Има избухване, има така народен подем и в един момент почва едно изтлеване и накрая, разбира се, обвиняваме всички други. Но не и себе си. Не, че ние сме направили така, че структурите ни да не бъдат готови за избори. Аз съм виновни. Примерно казвам, други, че са дошли и са наместили в тази ниша, нали, която така не че е била изпразнена. Така че в крайна сметка политическата класа и страха, който има от това да идват наистина качествени хора, води до подобна липса на дебат, реален дебат. Защото ти като вкараш хора, които са послушни. Термина послушни не е любимия ми термин, защото тези хора, които идват наистина, част от тях са млади, завършили са, учили са, но те ги избират такива, които имат доста дълъг период от време и процес в тяхното изграждане като политици. И ти може отстрани ти изглежда, че те по някакъв начин са послушни, но не, просто те нямат опит, те в момента го изграждат. И точно в момента, когато изградат опит, политическата партия обикновено се отървава от тях. Вече не са полезни и опасни. Не са полезни и опасни, защото почват да задават въпроси и искат промяна. И по тази причина дебата се води от някаква политическа, тънка политическа върхушка, нали? С тънък брой политически анализатори и така нататък, или изкуствено вложени такива, нали? И ти в един момент слушаш от всичките студия, от всичките предавания, от всякъде, едно и също се говори. Няма реална различна точка. А няма ли плурализъм в мненията, се получава това, за което ти ме попита. Получава се липса на дебат. Той не е свързан нито с липсата на политически партии, нито с липсата на качествени хора, а е свързан изцяло с липсата на дебат. Не ти дават възможността да се изкажеш. А къде ти дават възможността да се изкажеш, няма как твоето мнение да бъде чуто и някой да излезе и да застане срещу него и да се получи този дебат, за да се вземе най-ценното и да се вкара в полезност на държавата, в употреба за политика. Всичко това обаче отчуждава обществото от политиката. Ние имаме няколко варианта. Ако примерно разгледаме едни хора, които, ето като нас двамата, са искали по някакъв начин реално да действат в политиката, това е бъдещето. Ако обаче погледнем едни други хора, най-често в местните общности, когато става въпрос за местна политика и местни решения, там пък е нещо друго. Там винаги има някой, който е забелязал нещо, което не му харесва, подема инициатива да я промени, сблъсква се с стена, но не само с стената, било то на местния парламент, на местната власт, общината, администрацията, а и с отчуждението на останалите, които казват, абе, то да се хвърля да прави нещо така, значи търси някаква изгода от себе си. И то става параграф 22. Това е факт. Това е факт. Аз дори не се притеснявам толкова за отчуждението на обществото и нежеланието да се занимават с политика, колкото отчуждението на младите. Това повече ме притеснява. Мен ме притеснява, че тези, които реално са важни за политическата система на България и за развитието и като демократична държава, т.е. хората последни години в университетите, те не им се занимават с политика, те са важните. Те са тези, които тепърва трупат знания и се позиционират в политическото пространство и така нататък. Те ме притесняват. Те са двигателите. Те са ни нужни на нас. Относно местната политика. Сега, местната политика, ето ти си общински съветник, знаеш много добре, има една поговорка, нали, политика на възможното. Значи, по принцип, политиката на възможното е точно местната политика. Там трябва да се съобразява с много условности и много неща. Там трябва да се съобразява с всички политически сили, трябва да се съобразява с местните авторитети и така нататък. И много по-лесно е да се блъскаш с стена и неразбиране.
защото там хората по някакъв начин са по... По-близо са до властта. Буквално са си близо до властта. Буквално са си близо и представи си, в даден район има някаква фабрика, където работят, примерно, кажем, две трети от населението, или половината, или една трета, зависи колко е голямо населеното място. Нали? Този човек, който е шефа на това предприятие, той е opinion maker. No, той е 100% opinion maker. Нали? Друг е въпросът в национален мащаб. За национален мащаб, за да можеш да наложиш нещо извън това, което е режисирано за налагане. Нали? Защото ми такова нещо. Излизат, примерно, кажем, 5 човека, казват нещо и цяло правителство се съобразява с тях. Нали? Излизат, примерно, кажем, 10 000 човека и все едно нищо не е било. Нали? И на тебе ти става по някакъв начин. Как да не те демотивира? Аз си спомням тези митинги, шествията, които бяха за монополите. Аз тогава бях във Варна. Искам да ти кажа, че аз съм участвал всички митинги и шествия на СДС 90-те години. След този митинг, който наскоро го отбелязвахме на Орлов мост, това, което видях във Варна, е може би най-голямото нещо, което съм виждал. Като хора, като тълпи, като чудо. Беше един от най-активните градове тогава. Абсолютно. Да не говорим, че... То не е случайно, се стигна и до оставката на кмета. Абсолютно. Самозапалване имаше на едно момче. Тук в София имаше запалване. Така. Какво се случи? Че не разбрах. Приборихме ли монопол? Да, монополи ли няма? Монополи ли няма? Да не говорим, че съм си говорил с моят приятел Ангел Джамбаски, евродепутат, нали? На ВМРО, примерно, като организация, тогава целта беше, участваха, те бяха един вид флагманите на борбата с монополите, водачите на тази борба. Сега в момента аз не чувам да се говори за такова нещо. В другите партии също, всяка една от политическите сили в България е заявявала, че иска да се бори с монополите. Всяка една. Няма една, която да излязва и да каже, ние сме за монополите в България. Такава няма. Но монополите си стоят. Скрити, явни, независимо какви. Не ме разбирай погрешно. Аз нямам против, дори и монополите има. След като така е, системата така е нагласена и си работи. Да. Аз това, което имам против, е, че няма регулации. Няма реални регулации, няма качествени регулации. Тук вече е виновна, понякъде, ако може да кажем виновна, или е държавата и политическата класа. Защото монополите си монополи. Ти им даваш възможност да се развиват, те се развиват. Не от този, който яде баницата. Разбира се, аз затова никога не бих казал и на теб ти го казах. Аз никога не бих персонифицирал проблема в политическа сила, в човек или така нататък. Аз говоря за цяло... Това, което ме нервира мен, е цялостната липса на визия в политиката. Това ме нервира като общественик. Но тук идва и другия въпрос. А не Гошо и Пешо. Обществото интересува ли се от това как един проблем може да бъде разрешен дългосрочно? Когато някой представи някакъв план, стратегия, която касае нещо повече от едно конкретно действие, сякаш не среща разбиране. Кажи ми, защо обществото трябва да се интересува? Извинявай, че минах на ти. Защо обществото трябва да се интересува? Ние сме един вид демокрация. Какво е демокрация? Докато се създава демокрацията в Гърция, всички се събирали на площада и се взимали решение. Ние сме по-софистицирали изпълнението на тази дума. Правили сме представител. Факт. И аз съм избрал от тебе за общински съвет, защото си млад, готин, знам, че имаш добро образование, че ги разбираш нещата и съм те пратил да ме представляваш. И оттам нататък стоим да си работя. Аз съм компютърен инженер, пино каме или заварчик и някакъв. Не може по цял ден да се интересувам какво правиш ти. Значи, обществото няма нужда да се интересува в дългосрочната политика на България. Не го интересува да има образование като хората, да има здравеопазване като хората, като се пенсионира да има пенсия и да не го бият по улиците. Тези неща го интересуват човека, за да може да живее. Отделно вече да изкарва добри пари, за да може да пътува и така нататък, но това са вече съвсем други неща. Икономика и така нататък. А вече политика трябва да го интересува как да си ситуира нещата, за да може да изпълни това, което обещал на гражданина, който го е избрал. Всеки един политик излиза и казва, мазо в 4 години трудно ще го направя, в 2 най-малко, в 1 почти невъзможно. Ама добре, никой не ти иска на тебе да го направиш за 1, 2 или 4 години. Постави план, който да бъде, направи една програма, която да бъде в 7 годишен период, да бъде в 8 годишен период. Направете един национален консенсус, който да каже, да, ние сме различни политически сили, да, ние имаме различия, да, ще водиме войни, ако трябва и борби, но има основни неща, които трябва България да се развива по тях и да ги гледа. Политики. Европейски съюз се опитва от години да ни приучи в тези дългосрочни политики. Нали? А в България всяка една политическа сила пристига с идеята, че ще демонтира това, което е направила предишната политическа сила. Това е трагедия. Има ли политика на конфликт? Това е трагедия. Еми, според мен е такава.
Защото ти можеш да имаш конфликт, няма проблем. Това е политическата, нали, плурализъм, това, което и всички костовисти искат. Нали, смисъл, те най-много такова, че няма политика, нали, сблъсък на мненията. Ама сблъсквайте се. Но искам, да има неща, които да знам, че в 7 годишен... Искам да има поне един проект, който да бъде завършен в моя живот. Ние се оказахме поколение на 100 годишните проекти. Вече ние не можем да доживеем един проект, който сме платили. Ние 100 години правим магистрали, 100 години правим околовръстни пътища, 100 години правим какво се сетиш? Сметища. И 100 години правим разни такива неща. 80-та година е почнато метро. 100 години правим метро. 80-та, 40-50 години строим метро. 60 години строим магистрала. За канализацията няма да броим годините. Не говорим. Живота в момента е паднал на 60 и колко години. Мичи, ти може да не доживееш пускането на магистралата, което цял живот плащаш. Това нормална държава ли? Нормално ли ти в рамките на твоя живот да не видиш едно елементарно нещо, да можеш да пътуваш до Варна по един път, без да... Еми, оня ден пътувах в този район, ми че аз 7 пъти има смъртна ситуация. Тия са изпреварвания, то са мутри, то е чудо. То е чудо. Искам да има политика на устойчивост. Като българин, като общественик, като млад човек се още. Искам, като дойдат политиците, да имат 5-6 неща, ама не хипотетични. Не НАТО, Европейски съюз, не знам какво. Искам да бъдат ясни стратегии в българската политика по ресори. Изграждане на пътната система, рехабилитация на пътищата, влагане на пари в Северо-Западна България, подпомагане на българския бизнес в рамките на това, което Европейския съюз разрешава. Здравеопазването, оптимизацията му на здравеопазването. Една много огромна, дълга тема, която там само се чопли, защото им е много готино на някои, с извинение за сленга ми. Но ние сме млади хора, ще говорим както си искаме. Каква е рецептата? Ето в края на нашия разговор. Как да дадем рецептата? Как ще излезем от този магазин? Рецептата е само една. Идват избори. Много се говори за политика. Дали се говори за политика? Не съм сигурен. Ами, ако... Вижте сега, ако излеземе от рамката, която ни слагат нарочно на скандалите, на конфликтите, както ти ми каза, политиките на конфликта, на креватните истории, остава истинското нещо, което е важно за развитието, за живота ти. И когато хората дойдат до това истинско нещо, когато остават отвъд тези елементарни скандали, кой каква къща има, кой... Защото винаги ще има скандали за къщи, винаги ще има скандали за корупция, има го в цял свят, винаги ще има скандали с любовници, не знам си какво. Това е нормално, ние сме хора. Няма само тук... да припомним френския президент, предишния френски президент, всъщност това срина рейтинга, един скандал там с семейен скандал с любовници. Абсолютно, Берлускони бяха описат, имали гол, нали, смисъл. А той нещо каза ли? Въпросът е, че това е нормално. Има папараци, има хора, които демнат, има хора, които искат да те сринат с това. Ти не трябва да... Ако искаш да наложиш реална политика в България, политика, в истинския смисъл на думата, тази, която говорят тези хора, които жадуват за това нещо, трябва да пренебрегваш тези скандали и да говориш за реалните неща и важните за обществото. И всъщност да се върнем на това, което ме попита. Как да стане това нещо? Когато дойде времето за избори, избирайте политически сили, които не ви обещават пълна промяна. Които не ви обещават пълно деинсталиране на системи. Които не ви обещават премахване на неща, които са направени. Избирайте политически сили, които обещават развитие на това, което досега е направено. И ги питайте или четете в програмите им да видите какво точно от тези неща, които са направили, те искат да доразвият. И тогава ще разберете дали това е вашата политическа сила. Никога не се хващайте за такива сили, които обещават светло бъдеще чрез тотална промяна. Ние сме вече в такъв период на развитие. Ето, както кажа, Шенген идва и така нататък. Ние сме в такъв период на развитие на държавата, че тотална промяна не трябва. Трябват ни реорганизации, трябва ни преосмислене на сектори, трябва ни качествени нови хора, които да влязат, които да го разбират това нещо и ни трябва дългосрочни политики по всички ресори. Тотални промени не ни трябва. Тотални промени някъде друга да правят в Русия тотални промени. Нали? Ние нямаме нужда от тотална промяна, ние имаме нужда от хора, които да преосмислят нещата и да ги направят по някакъв начин, който да бъде добър за България и за децата ни. Това е моят съвет. Не се подвеждайте и работете за България. Благодаря. Вижте, това е един чудесен финал на нашия разговор. Чухте Борис Вардев с наистина едно
по-сериозно и по-съществено мнение от това, което по принцип ви залива от мейнстрима.